Здравейте, на Макс от България. Аз съм Перси и това е следващия епизод на FIFA. Не се чудете защо говоря малко тихо, но просто часът е 12 и нещо и не ми се отдава много да викам по това време. Така че да започваме все пак. Добре ли на Anfield за този важен матч с West Ham United? Доста труден се очертава да е матч. Знаете, последните ни матчове са доста трудни. И то срещу отбори, които не претендират за нещо по-специално, като титла, примерно, или класиране в топ 4, но все пак са отбори от Висшата лига и са изключително добри. Затова аз се надявам на победа този път малко по-лесна, тъй като в последно време, пак повтарям, много трудни мачове ни се насъбраха. Ето го Даниел Старич. Между другото, в днешния матч излизаме за схема 4-4-2, което е доста интересно в случая, тъй като съм решил да дам шанси на Матия Дестро. Виждате, двамата капитани, Марк Нобъл и Дания Лагер. Естествено, следва и състав, и класирането, ще да кажа съставите. Виждате ги нашето класиране. Малка спънка в последния епизод с равенството с Норично. Тези неща са неизбежни, все пак играем в Висшата лига. Ето го и състава ни, ето го и нашата схема 4-4-2, типична. Матия Дестро, надявам се да оправдае моето доверие. Ето го и състава на West Ham, нашите бивши играчи Джо Олан, Стюарт Даунинг, Андрю Керол и Джо Кол, който между другото е на резервна скамейка. Виждате колко добре е подреден състава на West Ham, доста дефанзивно между другото и ще бъде доста трудно да бъде преодолян. Да започваме. Добър шут от дистанция и няма какво да говорим. Даниел Старич, изключителна класа. Пак се извинявам, че повтарям класата, тъй като в последният епизод в коментарите един потребител се оплака, че доста често го повтарям, но какво да повторя? Какво мога да кажа друго за Даниел Старич? Неповторимо изпълнение, вижте. Уникален гол. 1-0 за Ливърпул. Джерард отнема. Има пространство Стивън Джерард. Страхотен пас към Старич и резултатът е 2-0 за Ливърпул. Много добра игра, комбинативна игра, много добре се сработваме в този матч. Тотално разбиваме West Ham в този момент, вижте. Много добре тук Джерард асистира и наистина спокоен завършващ удар от Даниел Старич. 2-0 за Ливърпул. Старич! Много добро спасяване за пореден път от вратаря на West Ham Адриан. Каква хубава атака само от нашия отбор, виждате. Старич беше оставен непокрит за пореден път в този матч и само Адриан спаси вратата на West Ham. На смяна в моя отбор давам малко почивка на нашите футболисти. Джерард не е капитан. За пореден път забравям да го сложа капитан. Много съм ядосан за това. Но виждате нашата тройна смяна. Джордан Хендерсън влиза, тъй като формата му напоследък не е особено добра и се опитвам да го възстановя. Много добър пас. Удар във вратата и гол. Стюарт Даунинг, бившия ни футболист, връща едно падение. Малко, доста, не малко голема грешка в защитата ни, изключително голяма грешка в нашата защита при този гол на Стюарт Даунинг. Вижте къде беше Адил Рами. Той дори не си беше на позицията. Тук трябваше да е той да спре Даунинг, но Даунинг връща едно падение. Дали West Ham имат сили да се върнат в този матч? Страхотно центриране. Удар с глава. Ето го и пропуска на Матия Дестро. Изключително голям пропуск на Дестро тук, вижте. Хесе Родригес му свали топката. Всички се насъбраха около Хесе Родригес, за да му противодействат и никой не беше с Дестро. Той е просто пропуснал от изключително близко разстояние. А е края. Много важен успех на West Ham. Как само можеше ни се стъжни живота в последните минути? В крайна сметка Ливърпул West Ham 2-1. В последните минути тотално бяхме на тръни и щеш да изпуснем изключително важен матч, който просто доминирахме през цялото време, може да видите и тук в матч фактите. Забелязвате какво предимство имахме. Просто ударите ни бяха изключително неточни. Можеше да отбележим доста голове, но знам ли, при 2-0 се отпуснах доста и можеше да изпуснем този матч. Скъпи приятели, лоша новина. Себастиан Клат иска да напусне нашият отбор. Доста лоша новина, но се надявам поне да взема стабилна сума за него. Добре дошли за следващия матч в този епизод, а именно срещу отбора на Рединг. Какво мога да кажа? Победата е задължителна, както винаги, тъй като имаме шампионски амбиции, знаете. И се надявам матчът да ни провърви, тъй като дъждовното време не ми се отразява много добре, така че матчът се очертава да бъде труден. Да започваме.
Шанс в още в първата минута. Какъв късмет. Изключително голям късмет. Тук се измъкнахме от отбора на Рейдинг по изключително късметлийски начин, признавам си. Страхотен пас. Даниел Старич, откриваме. 8 минута на мача, Даниел Старич. Какъв реализатор се очертава да бъде този сезон само Даниел Старич? Много важна роля изиграва той в нашия отбор. След мъката в началото, след градата и огромния късмет, ние повеждаме още в 8-та минута срещу Рейдинг. Доста обещаващо начало на този матч. А! Какво става тук? В опретил вратар? Изключително интересно положение. Наблюдавахте в този момент. Много интересно. Центрирана топка. Дани Старич! 2-0 за Ливърпул. Е, тук беше вече ключовия момент. Даниел Старич, 17-ти гол за него. Късмет, наистина за нашия отбор. Тук съм доста озадачен в този матч, но все пак изключителен бъклия, не знам какво е, но как така вратаря изпусна тази топка, не ми се е случило също, но това е доста странно, ако имате някакви идеи, пишете долу, доста комично положение бих казал. Удар във вратата и гол за Рейдинг, 81-ва минута. 81-ва минута, Рейдинг връщат едно падение. Много съм разочарован от тази защита. Ще се търси изключително изявен централен защитник. Вижте. Много съм разочарован. Край на матча, скъпи приятели. Много трудна победа над Рейдинг, макар и да не изгледаше така. Отново защитата ме проваля. Ще трябва да се търси нов защитник. Просто ще трябва да се търси нов защитник. И то доста по-класен от тези, които разполагам в момента. В крайна сметка, Рейдинг 1, Ливърпул 2. Виждате матч фактите. Всичко гласи, че аз съм заслужил моята победа, но това според мен никак не е така. Също така открих едно нещо, че когато ме поставят под натиск, когато, така се каже, другият отбор играе по-атакуващо, пресираме, изключително жестоко се огъвам. И понякога греша, не понякога, почти винаги греша в пасовете, трудно изнасям топката, много трудно се ориентирам какво да направя, което е главен проблем и с времето трябва това да се отстрани. Давайте и вашите идеи в коментарите, ако може. Също така, ще ни е нужен централен защитник, ще ви кажа какво ще става с това малко по-късно в този епизод. Така, преди да ви кажа доста неща, имам преди си края на епизода, бих искал първо да ви покажа класирането, тъй като вече е края на на поредния месец, а именно декември или януари, не, декември е, почти съм сигурен. Ето го и склад репорта, вижте какъв прогрес само бележат тези футболисти. Люк Шоу, 75 оверал. За какво става на въпрос? Изключителен играч. Люк Шоу ще бъде бъдеща. Джерард също много добре се развива. Развива се друг път. Извинявам се просто. О, интерес. О, какво? Нюкасъл ще се опита да привлечат Стърич. Само през трупа ми. Съжалявам. Няма как това да се случи. Джерард, между другото, може да му спада вече рейтинга, но оверала, но просто той е изключително важна фигура за нашия отбор и го доказва. И Лукас, съжалявам, но не се намира място просто с теб. Съжалявам. Ето го, Уил Хюс, който най-вероятно ще иде под наем в друг отбор до края на полусезона, на следващия, на полусезона, да. Също така и още ето го Мемфис Депай, който между другото иска да напусне отбора, което е доста лошо. Аз Мемфис Депай ми харесва, но не се развива достатъчно. Ще реша. Вие също кажете отдолу в коментарите. Том Керол не е щастлив особено, което е все нормално. Един матч има и той ще бъде под наем. Той също изяви това желание. Между другото и Мемфис Депай изяви желание да напусне отбора. Така че ето ги и знаете и колата ще напусне. Общо взето става лоша работата. Фабио Борини, Глен Джонсън. Между другото, Глен Джонсън най-вероятно ще бъде продаден. Той е трансферен прозорец, тъй като контракта му изтича, аз не го ползвам. Ползвам го, но той между другото показва стабилни изяви, но Мартин Кели се налага предимно. Ето го общо, това беше склад репорт, сега се прехвърлим към класирането. Ето го и класирането. Две изключително важни победи постигнати с мъка или не. Да, доста мъка, но все пак срещу Рейдинг изпитахме доста големи затруднения при пресирането, както го споменах.
но ще се опитам да се поправя. Вие дайте също вашите съвети отдолу. Вижте сега за какво става на въпрос. Изключително с 10 точки сме от петия. Само това говори достатъчно. 10 точки от петия Челси. Много добре се развиваме. Според мен трябва единственото нещо, което трябва да направим в следващите, следващите матчове е да победим преките ни съперници и ще почти сигурно ще станем шампиони, ако това го направим. Ако победим, примерно, Челси, Сити, Манчестър Юнайтед, Тотнъм, ако победим Арсенал, които вече не са фактор този сезон, което е доста странно, но ако победим преките ни съперници, а именно бутнем Тотнъм, Тотнъм ги бутнем и вземем трите точки от тях, ще бъде доста, доста добре за нас, тъй като ще излезем в доста добра позиция сега. На дъното са Уиган, Уест Бром, Рединг и сега следва още нещо, което е доста интересно. Тъй като трансферният прозорец вече е отворен и аз съм направил някои неща, подготвям се за него, естествено. Под наем отива Керол, Хюс и Джордан Ибе, тъй като Керол и Хюс това искат, а Ибе не се налага достатъчно, аз мисля да го пусна под наем. На трансферната листа е Себастиан, който иска да напусне и аз не мисля да му преча. И на трансферната листа е Глен Джонсън, който взимам голяма заплата, аз не го използвам почти, даже изобщо не го използвам. Да, той е много добър футболист, направи добри мачове, но аз не го използвам изобщо. Така че според мен няма смисъл да го държа 70 хиляди на седмица, това са прекалено много пари. А поне 4 милиона, 3-4 милиона ще му измъкна, докато има време, а и контракта му изтича, така че какъв е смисъл да го държим. Между другото също така искам да ви питам и дали да продам Лукас Лейва. Той не е щастлив изобщо, вижте, не е щастлив, аз не го налагам. Лейва ми е един любимец, любимец ми е Лейва, признавам си. Притежава прекрасна дефанзивна игра, много добре се... Много добре играе в дефанзивен план, изключително съм доволен от него в дефанзивен план, но не го налагам достатъчно. Аз имам изключително добри футболисти в дефанзивен план и не само в центъра на терена имам добри футболисти, които могат да препокриват, но се чудя дали наистина да продам Лейва. Така че кажете ми, дайте ми някакъв съвет в коментарите дали да го продавам, тъй като съм... Раздвоен съм, да. Не знам, раздвоен съм. Харесва ми Лейва, бих му дал шансове, но съм раздвоен дали да го продам. Така, ето един футболист, който иска да напусне Мемфис Депай. Чуда се аз дали да го продавам. Не знам дали го повторих по-рано това в клипа, но искам да ви запитам дали да го продам Депай. Изключително голям фен съм му, но той няма, не бележи никакъв прогрес. Вече сезон и половина, както е при мен, не бележи никакъв прогрес. При положение, че първи сезон доста го налагах. Сигурно имаше изиграни 15 мача като футболист на 20 години. Според мен са достатъчно, а той няма никакво, не бележи никакво развитие, което ме озадачава малко. Но се надявам, не знам, харесва ми Депай, сме изключително добри статове, дриблинг, шотинг, спринт спид, добър е, здрав е, физически като за крило и то доста млад, така че искам и това да ме съветвате. Съветвайте ме в коментарите дали да го продавам Депай или да го задържи, да му дам някакви шансове до края на сезона. Тъй като аз и сега му давам, но той отново не е доволен, искам да ми дадете съвет. Да, виждате какво предстои, вече сме трансферния прозорец, следващия епизод ще форвардаме времето напред, за да видим какво ще се случи и вашите съвети, които ще ми дадете евентуално да ми повлияят нещо и да направя. И между другото искам нещо много важно да ви запитам, тъй като имам проблем с централните защитници, които... особено Мамаду Сако, който един път се представя на великолепно ниво, следващия матч не може да си овладее топката, едва ми е някакви нескопосни движения прави, които аз не мога да владея и ги прави доста глупаво, а и не се развива изобщо за 23 годишен играч, но 81 си виси от години вече, но се надявам, отново ви моля за помощ. Искам отдолу в коментарите да ми кажете, да ми предложите алтернативен централен защитник, класен. Сега знам, Серхио Рамос, Тяго Силва, дълълълълъл. Аз имам предвид някой, който наистина, примерно, Марк Бартра. Добър защитник и се развива доста, но искам вие да ми дадете някакъв съвет. Примерно, вижте как приляха Адил Рами, 29 годишен играч, но какво прави той? Той ми върши прекрасна работа. Нямам особено големи... Няма особено голямо развитие, което е нормално за такъв стар играч, но ми върши прекрасна работа, забележете само за какво стана въпрос. Колко мача му давам шанс, толкова винаги се представя на ниво. Изключително добра покупка, поне според мен, и това е ефтина, така
Така че се надявам и вие да ми дадете някакви съвети за централен защитник. Рамос би го привлякал с удоволствие, ако имах пари. Но ги нямам. Така че се надявам от вас да ми кажете някакви централна защита, да ми предложите да участвате и вие в трансферния прозорец. Така че това беше от този епизод. Надявам се епизод да ви е харесал и между другото, още нещо се сетих. Тъй като вече сме полусезона, тъй като вече сме на полусезона, първи ден от трансферния прозорец, бих искал да ви попитам, кой според вас е играч на първия полусезон, на първия полусезон, тъй като е доста, доста интересен този въпрос. Надявам се да ми отговорите в коментарите също така. Кой според вас е играчът на първия полусезон на този сезон? Малко тъпоти и говоря, но както и де. Надявам се да сте ме разбрали. Та това беше от този епизод. Надявам се да ми отговорите за всичко, което ви попитах в коментарите. Ще съм много радостен за което. И надявам се епизодът ви е харесал. До следващия път.